Чай, ман. Хайде. Ей, той е ударил на това да га. Той е ударил на оклея, бе. Айде, връщай го да гледам. Оклея взема май повече, а? Много клей. Абе, сега го напишем началото, Петю и Илям. Оля! Да, бе, снимам ви, бе, Колко човек. имаш на Петю гърба? Тя от федерацията иска ви. Айде, мамо! Айде! А, така. Ти само гърбът се вижда. Да знам, че се е сгръбнал за такова. Лек, каква дъска, бе, човек? Като талпа стои човек. Ти се лега на дъното и само чака да га. И напада. Да. Нека видят, че такова. Че връщаме рибата, не е да Браконетстваме. браконерстваме. Такова. Пеца, я Каптура и солита. там. Ето, защото сега пращам сега на един приятел. Я тръгна. Calore se escuela de pesca. Знаеш колко полицая какво каза? Ти като си разбираш своята работа. Гледай, как се раздвижи, бе, човек, гледай го. Да. Хайде. Като че ли усети да га. Излезна лесно обаче. Той е само морял, бе. Не, аз го вада 10 минути, бе. 15. Ба, повече, бе. Повече. Само морял си ромая. Айде, свободно. Айде. Кажи чао. Аз му казах да съм бачал, на кой да кажа чао?